Фейсбук потвърди, че има партньорство за обмен на данни с китайски фирми. Споразуменията дават на китайски фирми достъп до данни на потребители, за да подобрят потребителското усещане в платформата, смартфоните и операционната система. Нью-Йорк Таймс съобщи по-рано тази седмица, че Фейсбук е предоставил на 60 компании, произвеждащи устройства, достъп до данни на потребители и на техните приятели във Фейсбук без изрично съгласие и в някои случаи данните са съхранявани на сървърите на фирмите. Фейсбук от своя страна отхвърля твърденията, че това е нарушение на ангажиментите за неприкосновеност на личния живот. Фейсбук наскоро беше разтърсена от друг скандал с изтичането на лични данни на юзери. Доклади показват, че китайските компании са знаели данни на потребители, включително работната история, статуса за връзка и някои видове харесвания. От социалната мрежа заявиха, че всички събрани данни остават на телефоните на потребителите, а не на сървърите. Приложението е блокирано в Китай от 2009 година, но компанията се опитва да намери други начини за достъп до огромния потенциален китайски пазар. Припомняме, че Марк Зукърбърг бе извикан през април 2 пъти на изслушване в Американския конгрес. Той обеща да пази по-грижливо личните данни на потребителите.